Един дългоочакван матч. Една дългоочаквана битка. Един сблъсък на титани. Един матч, който обедини милиони българи по целия свят. Един матч, който накара едни да се гордеят, а други разочарова. Всичко започна така. Начало на първи рунд. Ето го и гонга. Тръгва с ляв прав Владимир Кличко. Прекрасен ляв прав и Владимир Кличко е разтърсен. Изключително дясно круше. Владимир Кличко е разтърсен. Той търси клинча. Но Кобрат Пулев отново го намира. Отлична работа на Тони Уикс в момента. Ляво круше. Още едно ляво круше и Кобрат Пулев пада на земята. Много лош момент. Да се изправени Кобрата. Той е разклатен. Вече е на крака. И виждате какво прави. Шоу от страна на Кобрат Пулев. Изключително поведение. Владимир Кличко тръгва напред и Кобрата пада на земята за втори път. Ляво круше. Кобрат Пулев отново е на крака. Разклатен е. Минута и половина от началото на матча. Какъв сблъсък, дами и господа. Сега дали ще направи същото и в четвъртата част. Десен прав и ляво круше. Браво на Кобрат Пулев. Ето това е Кобрата. Истински боец, гладиатор. Хубав ляв прав и още един ляв в главата на Владимир Кличко. Браво на Кобрата. И завърши така. Ляво круше и Кобрат Пулев пада на земята. Много тежък нокдаун. Ще се справили българина. Тони Уикс отборява 6, 7. Не, край на матча, за съжаление. Кобрат Пулев беше нокаутиран. Жестока рана на главата на българина. А всъщност всичко започва в мазето на блока в Дружба. Тук бата тренира. Тук правиме доста сериозни спаринги. Той ме биеш, защото баща ми вика, че ти си по-голем. И вика, не мога да го биеш. Вика, той ти е по-малък брат. Вика, трябва да отстъпваш. Вика, ти само се пазиш, той само ще атакува. Единият тренер защита, другия атака. Единият Обаче, знаеш колко пъти съм се тръгвал тук и главата ме боли. А след това двамата влизат и в боксовата зала. Това всъщност е началото. Дългото начало на един дълъг и успешен спортен път. Тук го доведе един от старите боксьори Йордан Гюлев и баща му, Венко Пулев. Те беха Кобрат около 12 години, Тървел години и нещо по-малък. Малкият Кобрат или големия Кобрат вече не е толкова малък. Ето една от първите снимки картотечни, които сме му направили. Това е Кобрат, ето го Тървел. Това е някъде около 40 кг, а това е около 30 и няколко. В началото никой не може да разпознае таланта на двамата братя Пулеви. Те са щури, непослушни и дори агресивни. В залата не съм имал проблеми с него. Така, с голямо чувство за справедливост се налагаше в дадени моменти, към който, примерно, прави някакви проблеми по залата, някакви кражби, ако нещо така да надуши кой е. Кървави спомени за братята пази един от най-добрите боксьори на България в миналото, Свилен Русинов. По мое време и по мое виждане не са така. Обичаха и като се качаха в ринга, течеше така кръв и на двамата, в смисъл от носовете им. Биеха се много. Русинов обаче е категоричен. Братята Кличко не бяха особено класни боксьори, докато Пулеви имат много повече качества. И приказките му съвсем не са безпочвени, защото той лично е побеждавал киевският кмет преди години. С Виталий играхме на Световната купа в Банкок 1994 година. Там го победих трудно, но с една точка вземах победа. Времето не е променило мнението му, а успеха на украинците си обяснява с една проста формула. Освен на боксовия ринг, братята Кличко са играчи тежка категория и в света на шоу-бизнеса. Професионалният спорт е 80% пари. Там първо се мисли за облагата финансовата и след това за евентуален успех. Аз съм сигурен, че Кобрат тези неща,
финансовите в този момент ги е позабравил. Неговата идея е да стане световен шампион, докато Владимир, неговата единствена цел е трупане на пари. За Виталий и за Владимир бокса е бизнес. Бизнес за милиони, а може би дори и за милиарди. Днес Владимир Кличко присъства в медиите и в интернет пространството непрестанно. Има личен фотограф и оператор, които го следват едва ли не неотлъчно навсякъде. Създал е мощен медиен канал в YouTube. Освен това, животът на фамилията вече и по световните екрани, а филмът за Кличко е дело на една от най-големите холивудски компании – Universal. И точно тази медийна мощ Владимир Кличко използва активно срещу своите противници. Провокира ги, разиграва ги и често успява да ги изкара извън равновесие, още преди самия матч. Според експерти, дори и нашият кобрат успя да се оплете в схемата на Владимир. Ето как. Не само не стават просто ръкавиците, той си играе с негови ръкавици, с негова марка, която се произвежда само изцяло за него. Сега ги видяхме ръкавиците за около 5 минути на тренировката. Сега ги виждаш за първи път тези ръкавици. Точно така, да. Как си играеш мача след 3 дни? Ти имаш нещо, което нито и ти ляга. И ги взеха обратно, взеха ги пак. Хубави, лоши, удобни и неудобни. В крайна сметка кобрат излезе на ринга срещу Кличко с марката Кличко. Но малко хора си дават сметка, че всъщност това е цената, която трябва да плати всеки един кандидат шампион. Правилата го разрешават, а кобрат беше стигнал до подножието на върха, претендент за световната титла. Връх, за който малцина са получили билет. Ти играеш мач за световна титла, когато получиш възможност. Много боксьори така и не я получават тази възможност. Избърза или просто си пробва късмета? Това е въпросът, по който днес, дни след мача, все още се спори. Да, кобрат знаеше, че опитът му от само 20 мача на професионалният ринг срещу 65 на Владимир са крайно недостатъчни. Много боксьори, които върват без проблеми, записват победа след победа, пак отново нямат шанса да го направят. Кобрат успя само за 5 години и това е нещо, което всички българи, които, да кажем, по някакъв начин са негативно настроени към него в момента, по някакъв начин обезличават матча с Владимир Кличко и се подиграват на загубата на кобрат, трябва да разберат, защото това е нещо уникално. Но пък кой спортист би се отказал от възможността да покори върхът на кариерата си? Ако щете дори да спечели 1 милион и 400 хиляди долара, независимо от това дали ще падне или ще бие. Къде обаче сбърка кобрат? Според мнозина анализатори, боксьори и експерти в този спорт, кобрата може много повече. Нямаше нито една загуба на професионалния ринг, докато дори настоящият световен шампион Кличко има 3 нокаута в кариерата си на професионалист. Now Klitschko's down a third time, and there are 2 minutes 53 seconds to go in this round. And he's attacking to try to get out of trouble, and this is not going to go well. Another knockdown, and the referee stops the fight, and thus ends... Към днешна дата обаче, оказва се, Кличко е непобедим. 10 години никой не може да го свали от върха. Не успя и кобрат. По принцип, след нокдаун и то в първия рунд е много трудно да оцелееш. Аз бях впечатлен от кобрат, който успя да се изправи отново. А в четвъртия рунд вече си казах, кобрат се върна в мача. Но за съжаление в петия рунд понесе тежки удари и мачът приключи. Какво пропусна кобрат? Каква беше неговата грешка? Защитата. Той беше прекалено отворен, а Кличко има дълги ръце. Бърз е и кобрат нямаше време да си вдигне ръцете. Понесе 2 много тежки удара, което разстрои играта му. И четвъртият нокдаун, който всъщност беше нокаут, вече не можа да понесе. Тактиката му беше много добра според мене, но за съжаление трябваше да помисли и за другите неща, с които разполага Владимир Кличко, а той показа в матча с кобрата, че разполага с пълен арсенал и не случайно е най-добрият боксер в тежка категория в последните 10 години. Това ли е краят? Или кобрат може да се изправи не само след нокдаун, но и след нокаут? Края не е, но трябва да почнеш от начало.
Отначало трябва да започнеш да трупаш победи. И видяхте колко трудно беше на Кобрата да се добере до този такъв матч. Вярвате ли, че все пак Кобрат има шанс да стигне до световната титла? Да, определено. Той е един от най-добрите боксьори в момента в професионалната тежка категория и в никакъв случай не трябва да спира кариерата си, своето развитие. Той трябва да се възстанови и след няколко мача отново да излезе като претендент за титлата. Според мен няма да има втора възможност. Няма да му се даде такава възможност. И какво остава? Да стане кмет? Да заповяда. Или пък ако се намери някакво хубаво селце като моето и стане кмет. Може пък и в София да иска може, както направи и Виталий. Според лекарите Кобрат ще се възстанови и то бързо. Според него самия, връщането му на ринга след загубата е сигурно и всичко тепърва предстои. Няколкото минути на ринга обаче му струваха много повече от изгубена слава. Защото заради загубата на уважение към противника, той загуби доверието и вярата на част от българите. Загуби го и то с няколко думи, с няколко жеста, с няколко коментара. Не е лесно да се бориш срещу една така огромна империя и мафия. Беше обвиняван, че не си демонстрира уважение към шампиона, дори шефа на твоята федерация. Аз нямам и сега уважение към него. Той не заслужава уважение. Ти по принцип не си такъв човек. Подходяш с уважение към всички. Аз уважавам всеки един нормален човек. Всички хора, които са тук, ще ги уважа и да се снимам с тях, но той не заслужава уважение. Това провокира стотици, дори хиляди гневни реакции на неговите български фенове. Всеки истински българин се гордее с Кобрат Пулев. Плюят само хора с комплекси. За мен той е модел за подражание, положителен пример и истински герой. Спрете да говорите глупости. Плюят хора, които си имат представа от бокс и реална представа за това как един боксер трябва да се държи на ринга, преди и след него. Аз се чудя как Кобрат въобще стигна до финал с Кличко. На неговите може би дори и идоли. Ленекс Люис, мислиш ли, че Пулев може да стане шампион в супер тежка категория? Не, наистина, и ако това стане, ще е с късмет. И царуването му няма да е дълго. На неговият опонент. Аз мисля, че това е добър урок за него, за живота му на ринга и извън ринга. За това как трябва да се държи. Всеки спортист трябва да уважава другите спортисти и ако не покажеш уважение, тогава си плащаш цената. Кобрат обаче намери сили. Намери сили да признае очевидното си поражение, макар и задочно. Честито на Владимир Кличко. Късмет ли е, че допуснах елементарни грешки, заради които загубих. Той обаче като боксьор и световен шампион на 4 федерации, така и не пожела да се подложи на допинг контрол преди мача. Затова колкото и да е добър и какъвто и шампион да е, няма как да заслужи уважението ми. Равносметката остава и тя не може да бъде изтрита дори с най-силното круше. Мачът Кобрат Кличко прикова милиони българи пред телевизионните екрани. Нито едно спортно събитие в последните години не се е радвало на такъв успех у нас. Той успя да напълни зала О2 в Хамбург с хиляди българи, които със силната си подкрепа сякаш пренесоха мача в България. Съжалявам за българските фенове, защото обстановката в залата беше такава, че все едно мачът се играе в България. Навсякъде по трибуните имаше български запалянковци и български знамена. А феновете благодариха на Кобрат, че ги направи горди, че са българи и че ги сплоти. България! Ние взехме световната титла, защото Кобрат Пулев дойде и ние бяхме една зала, която имаше 1% украинци и 99% българи. Ако това не е световната титла, ако това не е за което се бориме, да сме единни, защото тук има хора от Лондон, има хора от Копенхаген, има хора от Норвегия! Всички сме тук! Благодари им и самия Кобрат. Благодаря на всички български фенове! България на микрофона! Българите сме големи и велики, да знаете! Продължаваме напред! Никога не се предаваме! Обичам ви! И да, всичко пред Кобрата тепърва предстои. Най-трудното обаче остава, защото не е толкова важно дали ще паднеш, а как ще се изправиш.